Здравейте, на 23 юни, вторник, това е вашата дневна прогноза за всички зодиакални знаци. И сега ще проверим с помощта на картите какво да очакваме през днешния ден, като първо ще изтегля една карта, която ще маркира какъв ще бъде денят ни като енергия и евентуално като послание. И картата Дама чаши. Ще бъдем чувствени, емоционални през днешния ден. И може би някакси неуловими. Особено дамите. Може би ще се чувстват като обожествявани от мъжете. Интересно послание. Искам да изтегля още една карта като обща енергия, защото като цяло ми се струва емоционален ден, но ден, в който е добре да се отдадем на чувствеността си. И в същото време имаме фокусиране върху работните процеси, върху това да се усъвършенстваме още и още. Картата на Осмица Пентакли е картата, в която влагаме много усилия в проекти, в работа, дори в лични връзки. Най-вероятно, може би тук за всеки ще бъде различно, естествено, но ще се влагат много-много усилия, много труд и в лични отношения, и в работата ви. Но имаме надграждане през днешния ден и ми се струва така положителен. Добре, сега за всяка зодия ще се опитам да използвам различна колода, за да бъде малко по-интересно. И започваме с зодия Овен. Какво да очаквате на днешния 23 юни? Двойка чаши. Среща. Може би някои от вас ще имат среща, романтична среща, а други ще е бизнес среща. Ще сключвате някакви сделки. Ще се опитате да създадете общ проект. Но като цяло искате да се слеете с околните и ще бъдете дипломатични и с желание да осъществите добри проекти, които след това да дадат плод. Но, естествено, след като отбоя чаши картата, най-вероятно става дума за интимната сфера, но сега ще видим с Райдер Уейт какво точно иска да ни каже двойка чаши, но като цяло виждам среща, общуване, интимно общуване с магиосникът. Това е картата на комуникацията, на общуването също така, на това да покажеш талантите си, да покажеш на какво си способен. Но магиосника ми се струва тук, че и понякога показва човек, който се занимава с медицина, но може би не традиционна медицина, хомеопатична, не знам, нещо такова. И тук имаме химично съединение и аз така го навързвам като консултация с нетрадиционен лекар. Може би някой от вас ще се занимават с нещо такова, ще се консултират. Но като цяло доста способен ден, имате всичките наличности пред вас. И само от вас се зависи как ще осъществите днешния ден, но денят ще ви бъде успешен. Така, телците. Асочаши. Отново любовна карта в сферата на интимните, в сферата на интимността, но ще отворите сърцето си. Възможно е да простите на някого,
нечии постъпки, желаете да имате ново начало в любовта. Възможно е централно място да заема любовта, чувствата, емоциите при вас. Добротата. Това е, когато искаш да простиш на някого също така. Много чувствен ден. Да, отново чаши, седмица чаши. Това е карта на влюбения човек, на човека, който не знае на къде се намира, защото главата му все е на някъде. Много е разсеян, пред него има много варианти, обаче той не знае какво да направи. Това е Нептунова карта, но определено днес за много от телците ще бъде креативен ден, в който може да вложите цялата си енергия в креативност, ако имате такава професия или хоби. Но в сферата на интимната част вие няма да знаете точно какво да направите, какво искате. Като цяло сте потопени в своите емоции и сте много объркани. Това е посланието за вас, телци. Така, близнаците. Отново чаши. Значи днешния ден определено ще си бъде под властен и на дама чаши. Приятна новина, но внимавайте с с алкохола внимавайте, защото виждам тук ето купажът, който държи чашка с вино или някакво питие и отзад емоции. Така че не залитайте в тази част само и само за да потушите емоциите, които ви заливат, но днес, между другото, сега се сетих, Нептун тръгва в ретрограден ход, така че може би това е много нормално да изтеглям само такива емоционални карти, но ще имате някакво предложение, което може би е добре да го приемете. Някаква радостна вест, среща, видим, но много чаши, много нещо. Това е абсолютно, може би, заради ретроградието на Нептун. Сочаш, определено тук за някои от близнаците ще получат покана, среща, емоционално обяснение, но пак ви казвам, внимавайте с изблиците, с емоционалните изблици, с това да не залитнете към чашката. Но силно емоционален ден, в който ще имате предложение в емоционалната част. Възможно е да срещнете стар приятел, който тази среща много да ви зарадва, но ви заливат някакви емоции. Има много емоции, много вода има тук. Някои от вас е възможно и да плачат. Виждате тук тези пръски са като сълзи. Гълъбчето, помиряване. Може някой да се появи при вас с цел да се помирите, да простите. Но интересни карти се падат за всички. Добре, какво сега ще преместя малко, за да има място и за другите знаци. Хайде пък да сменим колодата с Артур за раците. Започваме вече с Асо мечове. Нещо ново ще се появи в живота ви като предложение. Възможно е да преосмислите някаква ситуация по много различен начин. Но пред вас е решението. Ако се чувствате като в лабиринт, ако се чувствате объркани, то днес е най-подходящия ден, в който ще намерите решението и ще вземете категорично решение. Видим това сумеч. Това ще бъде в сферата на семейството, на партньорството. Там по нов начин вече ще се вземе решение. Може би
били сте объркани или пък прекалено емоционални, но днес е добре да охладите тези страсти, като се захванете с решаването на проблемите. Лъвовете ще отново и вие вървите по тази линия, както другите. Партньорство, дипломатичност, синхронност. Ще се вслушате в партньора си, ще го следвате през днешния ден. Партньор, естествено, или вашият интимен партньор, или вашия бизнес партньор, но днес ще бъдете така дипломатични, ще проявите дипломатичност, синхронност и ще следвате партньора си. Да, и ще имате сбъдване на някакво желание, което отдавна искате то да се сбъдне. Имате цялата наличност. Внимавайте за да не изпаднете в крайността на егоизма, на това да се чувствате надменни, защото сте получили някакви облаги и по този начин да проявите егоизъм. Това е така негативното проявление на тази карта. Другото е, че един радостен ден, в който може би ще се отдете на синхронността в партньорството. Девите. Отново чаш. Девите ще се отдадат на комуникация, на общуване с приятели, ще има някакво събиране, социализиране. Ще празнувате нещо. Другата възможност е да трябва да избирате между две възможности в интимната сфера. Като цяло един лек ден, не е ангажиращ, в който ще се отдадете на... Но това да се съберете с приятели, да отпразнувате нещо на почашка. Но същото време, може би, показвате пред хората, че не ви пука, че ви е леко на душата. Но същото време, много от девите страдат за нещо. Нещо, което са изгубили. И сте се затворили емоционално. Не виждате това, което имате. Фокусирали сте се върху само тези три гътнети чаши, но тези три чаши са ето тук. Може би сте загубили приятелство или някой любим човек заради това, че сте му изневерили или той ви е изневерил и това ви кара да се чувствате нещастни, но като цяло не изпадайте в... не тъжете. Защото имате върху какво да... Имате нещо в интимната сфера. Не е само изгубеното. Не изпадайте в някакви мрачни настроения. Везните. Везните не искат да си отворят очите за истината през днешния ден. Има хора около вас, които с зъби и ногти го правят, искат да ви отворят очите, но вие не, отблъсквате ги. Възможно е това да са вашите мрачни мисли, вашите трезви мисли, но като цяло вие не искате да прогледнете. Не искате да прозрете някаква истина, възможно е до вас да достигнат някакви така негативни... неща като информация, интриги, клюки. Да, жрицата е карта на тайната, така че през днешния ден ще се опита някой или да ви каже някаква тайна, или вие да разкриете тайна, но се вслушайте в интуицията си, защото вижте тук превръзката говори за това, че трябва да се вслушаме в интуицията. Но има и някаква тайна тук, която криете или която крият от вас. Скорпионите ще бъдат в много прагматична така. Ще се отдадат на практичност. За разлика от другите, поне тук няма чаши, ще бъдете насочени към това да изкарвате пари и да задоволявате вашите прищевки. Дори много хубаво
Ако жените скорпиони решат да отидат по магазините да си купят красиви рокли, дрехи, да си направят красива прическа, грим. Така че вие ще бъдете фокусирани върху материалното, върху прагматичното, върху това да задоволявате вашите така прищевки. Но се чувствате и в някаква степен сякаш нямате възможност да действате. Сякаш нещо ви е притиснало. Затворени сте, изолирани сте, не виждате изход от ситуацията, но това са външни така окови, външни неща, които са ви обградили и просто няма как да избягате. И тук съветът е да се вслушате в интуицията, но явно това е в сферата на професията, в сферата на парите. Може би се чувствате все едно нямате изход. Стрелците са в петица щитове или петица пентакли. Чувствате празнота в душата си. Все едно сте в някаква много страшна гора, тъмна, с мъгла и не виждате. Не виждате на къде вървите. Изгубили сте се, вашата душа се е изгубила. Но трябва да излезете от това състояние с много сила, с много хладнокръвие, с много логичност, аналитичност. Използвайте оръжието, което притежавате. Това е вашата интелигентност, логика. Всичко ще се оправи. Възможно е това да е просто някаква моментна криза, здравословна, финансова или в емоционалната сфера, но вие имате налично оръжие, вашата интелигентност. Използвайте. Козирозите. Козирозите през днешния ден ще се трудите, ще се опитате да създадете някакъв продукт или пък да се кооперирате с вашето семейство, с вашето дете. Искате да създадете нещо, което да носи след себе си ползи. Нещо, което да остане във времето. Да, и да ви донесе успех, да ви донесе победа, да ви донесе почести. Така че през днешния ден ще се трудите и ще се фокусирате върху това да създадете нещо. Сферата на креативността или просто в практична дейност, която да остави след себе си отзвук и да имате успех. Водолеите ще се оглеждат за нови възможности. В момента, през днешния ден всъщност, ще сте в позиция, в която ще гледате напред в бъдещето, ще търсите нови възможности. Да видим малко по-подробно. Но се чувствате зациклени. Сякаш нищо не се е случвало в живота ви. Изпаднали сте в едно състояние на безтегловност. И търсите, искате нещо да се случи в живота ви, обаче вие не помръдвате и не правите никакво движение или никаква активност няма при вас, за да се променят нещата. Но през днешния ден така скучен ден се очертава и е така зациклен, зациклили сте. И накрая рибките. У рибките ще имат някакво емоционално предложение за среща или някакво обяснение в любов. Някой ви чака, някой ухажор имате, който ви чака да излезете с него на среща. Ще има някакво обяснение. Да. Но така, ще ви даде вниманието, което заслужавате. При някой се очертава да получат аванс или някакъв заем да ви бъде върнат или да поискате помощ от приятел като паричен заем, може би. Но като цяло виждам тук акцент в отношенията. Възможно е някой да трябва да избира и той ще избере вас. Това е моето виждане по картите. Пожелавам ви прекрасен ден и ще се видим в утрешната прогноза.